такова дървета пред тебе или долу. Видя. Аз какво обяснях до сега, Там ли да кажа? Какво да кажа? Абе се, гледай бе, това че след 15 минути пак ще го има. Преди да си тръгнем пак ще го има. Да. Ма чакай, те според мен и що под някакъв музикален съпровод налево надясно. Да бе, от тази час звучи в момента. Решихме ли наляво или надясно, че тия много ме кефат. Тия светещи табели винаги в филмите са ме кефали много. Къде заобикаля? Долу до булеварда и ще видим. Там монумента ли? Трябва да го видим. Не, виж, колите върват на там. Колите върват, да. Значи има и пешеходни. Пътят, това е пътя, да. Еми трябва да видим кое двете е булеварда. Отиваме на булеварда и виждаме. Да, оттам ще минем и ще видим. Освен ако някой не иска да яде в лайфове. Абе, горе има ли хора? Как мисля? Има, ама точно 100% ще с някакви кинти. 100% ама. Аз